внимание към поредна ценна находка, която откриха археолозите на Периперикон. Става дума за коланна апликация от бронз с изящно изпълнено релефно изображение на лъв. Това казва професор Николай Овчаров. Виждаме и снимка на това, за което става въпрос. Е ли това нов вариант на български царски герб? Повече за откритието ще разберем от Димитър Иванов. Добро утро! Добро утро от северния плаж в Поморие с актуалния живот на българите днес към южния град на Периперикон с това, което се е случвало преди много-много години. Знаете, тук е хилядолетна историята на това място. Пласт след пласт от това, което можем да научим от нашите предци. Ето го е професор Овчаров. Ценна находка. Вчера я обявихте почти за сензация, когато я намерихте. Всъщност, какво е това? Къде го намерихте? И какво ни дава като ценна информация? Тя в медиите стана естествено сензация. Знаеме как е, но наистина находката е уникална. Мога да го кажа това нещо. Става дума за изображение на хералдичен лъв върху една пластина, която предполагаме, че е коланна апликация. Нека да я покажем. Нека да я видим, да. Между другото, тук виждате находките от последните дни още. Доста интересни. Имаме иконки, имаме кръстове. А ето е всъщност тази, този лъв, който е в хералдичната поза на френски, ще го кажа, защото те са такива на френски език, Лион Пасан, т.е. лъв в движение. Виждаме как се едно скача, много интересна е опашката, извита отгоре и изплезеният език. Казвам всички тези подробности, защото именно тези подробности ни дават възможността да кажем, че става дума не за някакво обикновено изображение на лъв, а за хералдично изображение на лъв. И в този смисъл, сега може би така зрителите знаят, аз вече от години наред се занимавам с това нещо. Няколко пластинки и други излязоха и от Търново, и от Варна, и от други места, които показват, че във втората половина на 14 век България вече има свой герб, хералдичен герб. Това е поради навлизането на феодални отношения, много силно през този период, западни феодални отношения. Така че това, което днес виждаме на нашия герб в парламента, примерно, да знаят хората, че наистина той е на поне на 700 години. Той си идва от онези далечни времена. Малко за историята на лъвовете. Вие сте ни подготвили тук изображения, да, които да ни разкажат всъщност за историята на лъва върху герба. Точно така. Нека да го видим, за да може наистина хората да се убедят, че става дума за това. Между другото, монетите, които видяхте преди малко, едната от тях е на цар Иван Александър, сребърен аспра. Това е много важно, защото показва идването в Периперикон през 1344 година на български войски. Това го знаем от изворите. Но в случая, виждаме тук сега, в случая виждаме една монета на цар Иван Шишман, последният цар на Търновското царство, ето ще, тук това е едната и страна, а отзад, макар че е малко примитивен, виждаме много добре изображението на лъв, нападащ, който във френската терминология се казва Лион Рампан, т.е. разярял лъв, нападащ разярял лъв. Така че виждаме съвсем ясно, че действително имало такова нещо. Ето отново този лъв в един британски гербовници се наричат, нали, от 1295, най-ранният всъщност, ето горе пише Рекс на бугрите на България, нали, това нещо, виждаме го отново в този вид. Но особено интересният, това непременно искам да го кажа, е този гербовник от вече от 15 век, в който виждаме ето императорът на България. Това е на немски език, пък тук не е написано. Забележете, с три лъва, един върху друг. Някой ще каже, че това е английският герб или това, което носят на фланелките си английските футболисти. Но всъщност през това време, освен в Англия, което го е имало естествено, това е герб и на България. Това не е чудно, защото през 13-14 век лъвът е бил най-изобразяван, може да се каже, нали, от тези хералдични фигури и го има не само в България, но и на други места. Например, три лъва има и на датския герб. Но забележете, значи от едната страна той едновременно с него идва и лъвът, който видяхме преди малко, Рампан, разяреният лъв, който също е герб на България. Казвам с две думи, през този период ние действително може да говорим за 14 век, нали, за това, че имаме герб и то в различни пози. Разяреният лъв, лъвът в движение, който видяхме преди малко, и трите лъва, които са много интересни. Между другото, трите лъва са отбелязани съвсем ясно от един арабски пътешественик, преминал през Търново, който ги описва и ги рисува и казва: тези три
Силова, нали, нямам го тук сега на изображение, но го разказвам, са върху щитовете на българския цар, т.е. на Иван Жишман. Защо тези лъвове са в различни пози? Има ли това нещо общо с конкретна политическа или някаква друга ситуация? Искаме ли да кажем нещо с това, че лъвът е в конкретна поза? Разбира се, всяка от тези пози си има, а между другото хералдиката се създава през 13-14 век като наука, защото тя е наука, основничко останало, но реално погледнато нейният разцвет е през 15-16 век. За съжаление, през това време България вече не съществува, така че ние сме в това, го наречем, предхералдичен период, който и в Западна Европа е през това време. Лъвът е символ на смелост, това го обясняват, нали, всички, символ на ярост, всичко останало. Между другото, в Византия през същото време е и двуглавият орел, който е много важен също, на наши паметни също го има, но през последните години ние доказахме, че той не е класическа хералдична фигура, а е по-скоро една древна фигура, която показва царското достоинство, императорското достоинство. Ето защо Иван Александър, например, или Иван Шишман носят двуглавите орли върху своите бутуши, да покажат, нали, че те са над властта, докато деспоти са въстократори от това време ги носят върху своите дрехи. Но, така или иначе, лъвът специално вече е една чисто хералдична фигура, която очевидно е била, така да се каже, символ на българският царски двор през това време. Добре, за финал да кажем какво предстои до края на археологическото лято. Тук в момента се намираме в южния квартал, в средновековната архитектура, както я наричаме. Оттам надолу обаче предстои антична част, може би, или тази година няма да успеем да стигнем до нея. Не. Те вече се и показват античните, късно античните зидове. Все пак да припомня на нашите зрители, че при Перикор има 7000 годишна история. Най-отдолу са тракийските светилища, даже праисторическите светилища. Но сега в момента в археологията винаги всичко е обратно. Значи сме всъщност най-късните периоди. Ние разкриваме точно това 13-14 век, големият средновековен град Перперикол, за който воюват България и Византия непрекъснато през 13-14 век. Отдолу ни чака късно-римският Перперикол, който е много интересен, между другото. А и ако погледнем една хубава панорама, виждаме, че именно от този период са най-интересните паметници. В далечината виждаме голямата базилика, вече напълно реставрирана от 5-6 век, която е с колоните. От дясно те са зад гората, точно пък са ротондите мавзолеи на богатите граждани от този период. Но това е Перперикон. Той е една книга, която продължаваме да четем непрекъснато. Благодаря ви много. Поканим хората да дойдат също да прочетат тази книга. Да припомним, че от тази година има направени и нови инфраструктурни удобства за туристите, които ще дойдат, нови рампи, ново осветление. Така че по-добре в по-ранните часове, все пак, докато не е напекло много слънцето, но заповядайте на Перперикон, има какво да видите. Да, не се нуждае Перперикон от реклама, беше интересно, но е време за нашите реклами да ги видим.